Може би ще дойде времето да седнем заедно да пием нещо. Не желая да говоря. Нема смисъл. Това не допринася нищо за положението на народа. Народа е затънал до гуша. Хайде да изпием по една чаша сок Куинс. Да. Сега гледайте, няколко души евреи, 5-6 души, започнаха кампанията, която и сега продължава. В тия евреи водеща роля вероятно е Никола Хиал. Започнаха тия 4-5 души евреи и почнаха да поведоха хорото. След това 2 души, осъдени от Народния съд, които аз ги освободих. И аз искам да използвам тая трибуна, за да ги предупреда всички тия, които аз ги пуснах от лагерите, от затворите, че те можеха да стоят там още 5-10 години, ако не бех аз. Те трябва да ми благодарят, а аз нямам никакво отношение. И след това внесох предложение да бъдат закрити лагерите. И пуснати всички от затворите. И беха пуснати всички, които беха осъдени от Народния съд. Но вие бяхте шеф на партията от 56-та година. Обаче реален ръководител бе 62 година, тъй като в партията имаше фракция. Начало с Югов и така нататък. И ликвидирането, към която се присъедини и Червенков, ликвидирането на тази фракция, до ликвидирането на тази фракция аз бех само един генерален секретар на партията. Без права. Нямах никакво, не можех да влияя в Министерския съвет и в другите органи на държавата. Без права, така ли? Те беха завзели Министерския съвет, всички служби държавни. Аз можех да влияя частично, подчертавам, само в партията. Аз работех във време, когато сталинските тези си разработки на марксизма беха в пълна сила. И много естествено съм рубувал на някои постановки. Но аз дойдох до извода и ги отреках, че това са съчинени работи и не отговарят на идеала, за който ние се борим. Сега, никога не съм казал, че съм против социализма. Това е пълна измислица. Никога не съм се отказал от социализма, а само от недъзите, от някои погрешни стъпки и от преустройството на Горбачов. Сталинския социализъм деформира марксизма и в това се занимавам аз и в мемуарите. Какво да се е деформиран социализъма, а не против социализма. Никога не съм се отказал от социализма. Това, че аз говоря против системата, система е едно. Система е едно, а строя е друго. Те са две страни на един медал. Две страни на един медал. Обаче строя беше добър, но системата беше лоша, която го управлява. Аз съм се противопоставил на системата. И тия, които са защищавали тази система, които изопачиха марксизма. Особен човек беше Чаушеско. Трудно се работеше с него. Но аз все пак работех. Той ревнуваше, че България застана в центъра на политиката за разведряване на Балканите. Защо? Защото аз приложих на некласов принцип на общуване с балканските страни, а баланса на интересите. И нямаше никакви трудности. Неотдавна аз дадох едно интервю за турската телевизия. И там съобщих, че Демирел при своето посещение в България заяви, че в България турци няма. А има мохамедани туркоязичници,
и мухомедани българизиш. Но това беше и нашата теза, и лично моята теза. Главният морал на политика, на истинския политика е да се свърже с народа, да се слее с народа. Не може да се управлява с последствията, а трябва да се търсят причините. Но не отговорихте точно какво означава морала в политиката. Морала в политиката означава да се води баланс на интересите на всички, а не само на тия, които са забогатели. Ето просто. Защото народа е 90 на 100, а много богаташи са 5 на 100. И други, които преживяват към тях още 5 на 100, а останалото... Добре. Горбачов пое организирана кампания срещу мене. Тя е известна, по това е говорено много, но не си давах сметка, че ще се стигне до такава извратеност и деградация борбата срещу мене. Аз се бях обвинен във всички земни грехове, оплют, външен дълг се спекулира, че по времето на Тодор Живков остане външен дълг. Ако се вземат справки, в България не може да се вземе справка, тъй като са унищожени службите, които тогава работеха. Но вземах от Международния валутен фонд и Международната банка. И там ясно се вижда, че задълженията са минимални. Така че всичко това е плод на пропаганда срещу миналото и лично срещу Тодор Живков. 2 милиарда, които бяха внесени в чуждестранни банки, 2 милиарда долари, които бяха внесени в чуждестранни банки. Кой ги внесе? Защо ги окрадоха? Аз си ги внесох. Създадох валутен резерв на страната. 2 милиарда лева. Цялото злато забраних да се изнася. Създадоме златния фонд. Да разбирам ли, че упреквате тогавашното ръководство на БСП? Да. Луканов, правителството на Луканов, двете правителства на Луканов и всички останали. При правителството на Луканов дълга беше 10 милиарда. Да се провери откъде е създаден този дълг. Защо той трябва да се прехвърля на Тодор Живков? Откъде? Вие не знаете? Не. И не е правилно. Аз ви казах, че сведенията съм ги вземал с големи трудности от Международния валутен фонд и Международната банка. В тия сведения, по мое време, не е имало такива задължения. Абсолютно не е имало такива задължения. Това е една от измамите, които постигнаха временно, даже и сега в нашите разговори се поставя от някой. А можете ли да предоставите тези сведения? Мога, обаче никой не ме пита за това. Вие опреквате Луканов, но той не може да се защити. Аз съм го опреквал не сега, когато той е мъртъв. Аз съм го опреквал, когато беше жив и то открито. Аз поведох борбата против Луканов. А какво ви е казвал? Той ли? Да. Освен помия да фърля върху мене и да организира кампания срещу мене, той друго нищо не върши. Той по отношение на мене. Той идва на един разговор. След като бях освободен, да ме предупреждава да мълча, да не говоря, да не се срещам с хора, само с роднините. Нищо по мое време не е подписано да се дава на други страни. Напротив, по мое време Пиринския край от културна автономия стана неразделна част на България. Президент, държавен глава на България, ако той не направи равносметка за нашето развитие
и че ние нямаме друг изход. Оформили се два лагера, освен суровините на Съветския съюз и пазарите на Съветския съюз. Ако трябваше да бъда пълен идиот да не разбера тая елементарна истина, която за съжаление не се разбра, 70 на 100 от износа на България беха електроника и машиностроение. И 30 на 100 селско стопанство в пресно и преработено състояние, лека промишленост и суровини. Ето виждате какъв коренно изменение в структурата икономическа, политическа и социална настъпи в България. А вие знаете ли, че сега на България говорят, че най-интелигентната нация в света е българската? Когато аз поех управлението, беха 1600 учени имаха звания, а когато напуснах 36 000. Нямаше банка в света, която ако се обърнехме, да ни даде кредит. Молеха ни да взимаме кредити, защото те знаеха, че имаме резервни златен, не пипнат. Само за сребро нямахме, защото много електрониката гълташе много сребро. Но злато има, златен резерв имаме. И имаме 2 милиарда вложения в други банки. Те виждаха жизненото равнище как расте в България. България хранеше селското стопанство хранеше 2 Българи. Те ме прекъсват. Оставете, парите парите не са важни. Ние ще ви дадем кредити колкото желаете. Дайте да се разберем. Аз бях в конфликт с Крушчов. Аз бях в конфликт с Брежнев. Да не говорим с Горбачов. По всички въпроси, с които не съм бил съгласен. По всички въпроси. Няма въпрос, по който аз да не съм спорял с него. Един път министъра на вътрешните работи вика: другарю Живко, това са хора, които ти си ги издигал. Сега разказват вирцеве, говорят против тебе, викам: оставете ги тях. Ние оставете ги. Ако вземем ние да се занимаваме сега с тия кой какво казал, и тогава трябва да превърнем страната в лудница. Всичко това трябваше да се решава с времето. Не можеше с един замах и не трябваше с един замах да се решава. Може представите каква ситуация. Аз се слех с народа и той се слех с мене. Вярвате ли? Ето това е политиката, да се слеж с народа, а не с разни фракции там, много богаташи, не знам какви и прочее. С народа! Нищо друго няма спасение. А вярвате ли на това? Вярвам. Може би ще дойде времето да седнем заедно да пием нещо. Не желая да говоря. Нема смисъл. Това не допринася нищо за положението на народа. Народа е затънал до гуша. Хайде да изпием по една чаша сок Куинс. Да.